Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате План за Отечеството. Аз съм Ивайло Шопски и днес отново се срещаме малко след предизборните страсти, които поотминаха вече така леко, но за някои продължават, за други поотминаха. За кой продължават? Продължават за хората, които се борят за 0,001%. Обръщам се тук към всички, които броят и към Централната избирателна комисия и други отговорни органи. Дайте им на тия хора да им закръглим там на 3, на 4, на колкото дойде така, нали, процента, да влезнат, защото иначе следващите месеци ще се занимаваме само с това. Не е съвсем толкова важно нещо, дали някоя партия отгоре има в парламента или не. Просто тя ги интересува естествено на колко ще делим и как ще делим, но пък нас ни интересува да се свърши работа. И лошото е, че тази още не проходила партия, видяхте сега на първата снимка, която се показа на екрана, от сега започва така леко да посмава, в тяхните такива казионни сайтове и групи в социалните мрежи излезе гръмкото заглавие вчера, че 1000 души излезнали на протеста. Ами аз мога да ви кажа, че имаше колеги оператори там, които бяха отишли да снимат. Лично се поинтересувах да направим някаква статистика, колко души са участвали. Казаха не повече от 500 души. Ако сега ще преувеличаваме така, как да кажем, да послугваме лекичко, дайте им да дадем тогава 8% направо и да са супер доволни да си влезнат в парламента. Другото нещо, което забелязах в тези казионни сайтове, които ги поддържат, че написаха спонтанен протест събра хората. Интересно как е спонтанен този протест, пък аз без да съм част от протестиращите, от два дена знаех, че ще го има пред президентството този протест. Явно съм развил някакви ясновидски способности, но халал да са им тия проценти, както се казва, или честити да са им и влизането в Народното събрание. Днес така или иначе темата в първата част на преданието ще бъде да ви е честито или халал да ви е, нали, да го кажем така, на двоезично, ще разберете и защо, а във втората част на преданието ще ви срещна с един българин, който прави нещо много по-различно и заслужаващо внимание от всичко, което ще коментираме в първата, затова останете с нас. Като втора тема, след тази за спонтанния, нали, протест, който се проведе, искам да ви пусна едно много кратко видео, което обобщава изборния процес в България. Моля, колеги. Благодаря. Това обобщава предизборната кампания, идеите, с които партиите печелят, това е идейната линия, може би, или предизборна платформа в музикален вид. Имаше един стар виз, дето казваше, че първо бяхме Зер Гуд, после бяхме Хорошо, после известно време Окей, а сега вече сме Бучукар, да ви кажа, уважаеми зрители, явно, защото това печели доверието на електората, което видяхте. Само че Дена Майтап, Дена Истина, след дълго време ДПС успя да се опази да е втора политическа сила в България, защото беше нелицеприятно и грозно, щеше да предизвика някакво обществено недоумение. Намериха правилния подход, разделиха си гласовете и сега, ако съберете двете ДПС-та, официално вече те са втора политическа сила, така че халал да им е, или както се казва, нали, на все още официалният език в България, да ни е честито. Като трета тема искам да ви пусна една снимка от репортаж на колегите от BTV, само да я погледнем за една секунда. И виждате, това е едно сензационно заглавие на BTV от изборите, защото още сме на тая тема, че в имот на Лихвар бяха открити списъци за гласуване. Сега, аз доколкото знам, лихварската дейност да се упражнява в България е незаконна. Как така полицаите влязоха в имот на Лихвар и откриха
писъци. Те знаели ли са, че това е лихвар, или го набеждават? И ако са знаели, че това е лихвар, той защо не е в затвора, че може да пазарува гласове? Нали, упражнява незаконна лихварска дейност. Параграф 22. Не знам, законно ли е да си лихвар или не е в крайна сметка, щом полицаите и медиите знаят, че този човек е лихвар, пък той купува гласове и е на свобода. Така, следващата снимка моля да видим на екрана, която съм ви подготвил за днес. Тя кореспондира с една тема от миналата седмица, когато беше разбита печатница за пари, но и то скоро постижно. Сега разбиха схема за измами в казино. И тези, които палавници, 8 души са арестувани и ги грозят до 15 години затвор. Значи, какво се оказа? Миналата седмица едни решили да печатат пари, веднага ги хванаха и са разбити. Тук едни решиха да крадат от хазартния бизнес в България. 8 души, веднага до 15 години затвор. Искам със същата страст и със същия хъс да видя МВР как арестува купувачи на гласове. Наистина се надявам да го видя, защото когато се засегнат интересите на банките и на казината, МВР работи отлично. Поздравявам ви. Искам по същия начин да видя МВР как работи и с останалите така престъпници, които по някакъв начин и най-вече купувачите на гласове, в очакване сме, топката може би е в следващият външен министър, ама първо трябва да го договорят. Така, халал да име 15 години затвор, нали, на тези, които мамят казината или честито да име. И като си казахме за халал, стигаме до съществото на темата. Миналата седмица ви показах как в центъра на София на магазин вече стои обява залепена на арабски език. Може да видим и снимките, колеги. Нали, ние сме в някаква европейска държава. Ето вече обявите в центъра на София са на арабски език. Само, че това не е всичко, приятели. Тази седмица разбрах, че вече в България има магазини за халал месо и борси за халал месо. Честито да ни е. Нали, в България, която официалната религия е православието, се оказа, че много добър прием има на такъв тип търговска дейност. Какво означава халал месо? Това означава месо, което по никакъв начин то е разрешено, нали, от исляма, защото по никакъв начин технологичният му процес не е пресичан с свинско месо. Тоест, касапина не е използвал нож, с който е рязал свинско, не е рязано на същия тезгях, не е стояло в същата витрина. И значи в България има процъфтяващ бизнес, вече борси и магазини за халал месо. Аз пък миналата седмица да се тувам, че има магазини с надписи на арабски език. Значи, честити да са ви магазините за халал месо. Имаме още една тема, която искам да обърна внимание, да видим и следващата снимка. Значи, посланникът на Франция връчи отличието Кавалер на ордена на изкуство и литература на писателят Георги Господинов, халал да му и на него. Само, че какво каза френският посланник, когато връчваше ордена? Никой не му направи впечатление това. Той каза, че добре, че били неговите книги, за да може големите култури да се оттърсват от провинциализма си. Т.е. като четат достиженията на нас, малките култури, те големите се оттърсвали от провинциализма си. Имам новина за френския посланник. Искам да му кажа, че когато ние сме имали култура и когато нашите владетели са живяли в дворци с парно отопление в Плиска и в Преслав, когато сме правили църкви с златни мозайки и златни евангелия и сме дали писменост на половина Европа, нека да си направи справка във Франция какво се е случвало по землянките, в които са ги ядяли балхите, и тогава да говори за малки и за големи култури негово превъзходителство, защото тяхната голяма култура, я помним, тръгнаха да освобождават с кръстоносния поход Цариград и освободиха по погрешка Константинопол, минавайки, опустошавайки половината български земи. Нали? Та трябваше после Балдуин да размисли дали да не се хвърли от една кула, нали? Че не е освободил Божи гроб, а освободил по случая с Константинопол, но тия велики сили и до ден днешен имат така освободителски намерения, така че нищо ново под слънцето. Но нека да не говорим за големи и малки култури, защото има как да си премерим културата специално с тях и така негово превъзходителство. Нека малко да прочете странична литература и тогава да казва, че българският народ
е носител на малка култура. Като говорим за малки и големи култури, има една малка култура с едни огромни претенции. С това ще заключа седмичният ни преглед. Нека да пуснем следващото кратко видео и ще го коментирам. Кои се бракята Миладиновци и зошто е важно да ги знаеме? Бракята Димитър и Константин Миладиновци се представници на македонската природба во средината на 19-тиот век. Собирале и запишувале македонски народни песни и други умотворби. Од нивната собирачка дејност се отпечатил голем зборник. Димитар Миладинов цел живот се занимавал со собирачката дејност, додека Константин Миладинов пишувал и поезија. Токму Константин е основоположникот на македонската уметничка поезија. Со неговата песна «Тга за југ», со која секоја година се отвораат струшките вечери на поезијата. Браќата Миладиновци не се важни само за македонската литература, туку и за македонската историја. Пишували, собирали, само че ако бяха отворили ковиците на сборникът на брата Миладинови, ето тези съставители на това пропагандно филмче, щяха да покажат на аудиторията какво, това, което ние бяхме монтирали на снимките, че там пише сборник на български народни песни. И ако отидете случайно някога в Струга и поискате да видите първото издание на сборника, който се намира в музеят на братя Миладинови, естествено ще го видите как стои под един стъклен колпак и е така отворен. Отворен, защото ако го затворят, на корицата ще лъсне български народни песни. Така че затова и се пошегувахме тук с колежката, дето повече може би е пишувала, отколкото е прочела, но да си имам уважението и когато говорите за основоположниците на македонската писменост, култура, литература и поезия братя Миладинови, ние сме съгласни, защото те са наистина основоположниците, като българи, и защото тази цялата култура не е нищо по-различно. Така че благодаря ви за вниманието. Това беше първата част на нашето предаване и сега следват разкази от България. През изминалата седмица беше и празникът на бесарабските българи. Имаше една страхотна инициатива на НДК да бъде отбелязан той подобаващо, като така с участието на Агенция за българите в чужбина бяха поканени много наши сънародници, включително от Молдова, които трябваше да дойдат, да пеем, да празнуваме заедно, да танцуваме и така нататък, но поради неизяснени все още причини за мен и по така неофициална информация заради отказа от съдействие на Столична община, които забавиха разрешението за това събитие, това всичкото, което трябваше да се случи, беше планирано. Имаше вече поканени хора от Молдова, включително, които с автобуси се бяха организирали да дойдат. И ми вчера беше отменено това нещо в последния момент. И докато поредния гаф на нашите общинари, държавници, агенции, институции, защото не могат да се синхронизират явно по някакъв начин, поредния гаф, който ни изложи пред нашите сънародници навънка, по най-така, как да кажа, не е добър начин, айде да не използваме епитети. В същото време обаче има хора, които се стараят да работят със собствените си сили и средства за имиджа на България, за връзките между бесарабските българи и българите тук в тяхната прародина. Хора, които правят и допринасят много и без да ползват услугите на институциите. И в тази връзка искам да ви представя режисьорът Владо Диков, който е мой гост тази вечер. Добре дошъл. Добре заварили. Миналата седмица направихте една чудесна постановка в театър Сълза и смях на една книга, която все още, за съжаление,
по една книга, която все още, за съжаление, е малко известна в България. Но преди да говорим за нея, разкажете ни две-три думи за себе си. Ами, какво да ви кажа, аз съм професионален актьор и режисьор. Живота ми се стече така, че половината от кариерата ми мина в България. След като завърших академията, а след това заминах за Америка, за Щатите, за Канада и от тогава живея там. Вие сте и сценарист, пропуснахте да кажете, да? Първо искам да ви благодаря за поканата, защото това събитие, което точно преди една седмица имаше премиера, този театрален спектакъл, наречен Преселници, в Сълза и смях, както казахте, напълно заслужава да бъде отразен. И защото историята на самия роман, историята на драматизацията, която направих, а и на самото представление, е много необичайна. Да започнем от заглавието. Вие живеете в Канада, първо да кажем на нашите зрители, да, в момента. Да, да. Как се срещнахте с книгата? Къде я намерихте тази книга Преселници? Аз си признавам, че допреди да чуя за вашата постановка, не бях чул за книгата. Тоест, при мен обратно дойдоха нещата. Ами, историята на самия роман може би заслужава отделно предаване, но ние няма да сме чак толкова подробни. Романът е издаден 37-ма година. Държа да подчертая, че негов автор е големия наш писател, академик Константин Петканов. Той написва романа 36-та година, 37-ма година той е издаден за първи път, но тук е интересното, че това е и за последен път, което не се случва с никой от останалите му романи. Тоест, този роман по някаква причина е бил така осъден на забвение повече от 80 години. И на мен ми попадна тъкмо това издание с така старобългарски, обаче по своите художествени качества този роман се измерва с така най-големите наши литературни образци. И аз дам за пример винаги... Сърняват господигото, доколкото разбирам, да. И така че на мен ми беше толкова интересен, прочетох го на един дъх, и веднага някак си спонтанно реших да го драматизирам, защото той, между другото, става и прекрасно за филмов сценарий. Защото езика на театъра е съвсем друг, както знаете. А защо точно с Родолюбеца? Ми така се стекоха обстоятелствата, че преди години се запознах с почетния консул на дружеството Родолюбец, който почетният председател, който беше консул в Канада, в Торонто, Емил Миланов. И от тогава ние не сме спрели с него да работим по най-различни проекти, предимно театрални проекти. Той е човек, който има афинитет към театъра, дори участва в едно от моите представления, пее много добре. И стигнахме до там, че преди 5 години, точно преди COVID-кризата, той ме покани в състава на една културна делегация в Бесарабия. Да си призная, до тогава бесарабски българи бях чувал, но общо взето нищо не ми говореше това. Аз имах тогава един моноспектакъл, пробен срок, и с този спектакъл в рамките на тази културна делегация за около 10 дни ние посетихме определени центрове в Бесарабия и не само Бесарабия. Значи тръгнахме от Румъния, минахме през Молдова, през Украйна, посетихме Болград, Тераклия, Букурещ, имахме навсякъде представление. И аз от тогава мога спокойно да кажа, че станах бесарабски българин. Тези хора така умеят да посещат и така умеят да спечелят сърцето на човек, от личен опит го знам, че напълно разбирам как сте се запалили, но това нещо се случва и с съмишленици. И тук е може би мястото да кажем кой ви протегна ръка, кой ви помогна. Кои съюзници привлякохте за каузата? Значи, естествено, това беше взаимна така идея, пак ви казах, но
първо, трябва да не пропуснем, че благодарение на културно-просветното дружество Родолюбец, тази година романът беше преиздаден съвместно с издателска къща Гутенберг. Те преиздадоха романа. Вече той се намира в книжарниците, на книжния пазар в България и всеки би могъл да го прочете. Ако но позволите само една скоба да отворя преди да кажем, да напомня на нашите зрители, дружество Родолюбец, представители са гостували тук, те ежегодно издават алманах, по тяхна инициатива още преди 30-тина години е постановлението, по което българските деца имат възможност да идват от чужбина, от западни покрайни, от Молдова, от Украина и да учат тук. Така че те имат огромни заслуги за връзките, не само с бесарабските българи, а и с всички българи по света, и огромни заслуги с тяхното постоянство и издателска дейност, събития и така. И трябваше да поясня на хората, които не знаят кои са Родолюбец. Скромни радетели, може да се каже, за българщината. Аз вече няколко пъти имах така възможността да кажа за тях, че това, което открих от тях и което е най-ценното, че това са хора, които са успели да съхранят през всичките тези години българското у себе си. Онова, което всеки един човек още от дете така казано с поема с майченото мляко, с първите приказки от баба и дядо, с първите уроци по история в училище, с първите спектакли, които гледа като дете. Това е тази база, която всеки българин, и не само българин, всеки човек пази като спомен, пази като база у себе си, независимо с годините след това, къде ни завява вятъра, какви гражданства получаваме, ние винаги си оставаме българи именно с това. И тези хора са успели да го съхранят, и не само да го съхранят там, а и да го предадат на своите наследници, които са родени вече там. И най-интересното е, тук с едно изречение само ще го кажа пак за зрителите, те вероятно го знаят, че това са хора, които описани в романа Преселници, които не само от Странджанско, това са райони, които включват дори до Сливен, до Ямбол, до Хасково, целият този район на Югоизточна България, в следствие на руско-турската война от 1828-29 година, след нея те са принудени да се изселят, подгонени от турците, са завинаги да напуснат домовете си, родните си краища и да се заселят далеч на север в днешна Бесарабия. Като си има предвид, че много от тях не са стигнали до там. Тъй като тогава едно преселение е било много различно от сегашното преселение. Така че това, което тези българи са успели да съхранят корените си, те просто са ги пренесли там. И това е интересното, че в друга земя, в друга държава дори, там, където българите съхраняват корените си, езика си, културата си, обичаите си, там е България. Да поговорим за постановката? Ами, постановката е дело на един екип, който успяхме да събереме, включващ както професионалисти, така и любители, но хора, които са обичат театъра. Искат да се изяват като артисти и най-интересното е, че освен... ще ми позволите все пак да спомена имената, те не са чак толкова много. Първо, освен мене, искам да спомена автора на музиката, който е и автор на текстовете на песните. Едно откритие за мене, откритие и за трупата. Той се нарича Петър Дойчев. Един човек, който толкова се запали от идеята на представлението, че когато му поисках да ми напише някаква мелодия или някаква песен, защото идеята ми беше да има много музика. Българите навсякъде танцуват, пеят. Знаете колко фолклорни ансамбли имаме и продължаваме да имаме и да развиваме. Аз живея в Северна Америка, там е пълно с българи, които танцуват народни танци, даже не само българи, а привличат и американци и ги запалват с това. Но да се върнем на Петър
Дойчев. Това е автора наистина на една чудесна, една много емоционална, една много така изразяваща чрез езика на музиката онова, което е вплетено в драматургията. Освен това, за пластиката и танците ми помогна Росмари Демело. Тя не се нуждае от специално представяне, но само ще кажа, че с нея това е третият ни проект за времето, тук последните 10 години. Една много интересна българка от Молдова, Марина Банкова, ни помогна с костюми и с народни танци. И разбира се, трябва да спомена и актьорите. Мои колеги Антон Трендафилов и Снежана Малковска, артисти с богат професионален опит, с кариера в театъра, напълно безвъзмезно и с така голямо желание и любов се отдадоха на този проект. Много са интересни двамата млади, които участват, точно защото те идват от Бесарабия. Това са едно младо момче, едно младо момиче, Анастасия Стеблецка и Владислав Ромалийски, които идват от Запорожието, от едно село там. Говорят прекрасен български, както всички бесарабски българи, съвсем лек акцент, но който по никакъв начин не дразни, защото той си е такъв. Те такъв са научили от своите родители и такъв го говорят. Също искам да спомена Агапи Йорданова, една много интересна дама, която се оказа, че е пряк потомък на главния герой в романа и в тази драматизация и в това представление, което ние представихме. Освен това, на нас много ни помогнаха Софийската духовна семинария, не искам да пропусна Съюза на офицерите и сержантите от запаса, район Красно село, Ателие за народни носи, Балкан фолк, издателска къща Гутенберг, като тук ще спомена художничката на плаката, която се казва Боряна Мекушина, Театрална академия Зад океана, това е вече моето участие, доктор Николай Цаков, Сашо Милон, Васил Уранковски и разбира се всички онези от Културно-просветното дружество Родолюбец. Както и, пак ще подчертая, Емил Миланов, без който този проект нямаше да се състои. Той беше събрал екипа още април, май. Аз в този момент бях още в Торонто и ми предстоеше премиера на до година по същото време, знаете тая пиеса, и бях просто, както пред всяка премиера се случва, а той се включвахме с 7 часа разлика, се включвахме по интернет, представяше ми песните, представяше ми екипа как се е запалил, как репетира и така. А вие репетирате с тях онлайн, така ли? Просто слушах песните, давах им някои насоки, за да може да спестиме. Пак ви казах, ние нямаме зала, ние нямаме бюджет, ние нямаме екип около нас. Единствено имаме един човек, нека да го спомене и него, или по-скоро двама души, човека, който ни озвучава, това е Тодор Гергов, и човека, който ни прави рекламата, това е Асия Върбанова. Между другото, да ви кажа, слушайки имената от екипа и въпросните от Балкан фолк и духовната семинария, нали, и още редица имена, които изреждате, това са хора, с които аз също съм се докосал през годините и сме вършили някакви добрини заедно. Сериозен екип. Сериозен екип и не случайно резултатите са на лице. Но... знаете кое ме натържава в случая? Че Национален фонд култура, че Министерство на културата, изобщо харчат се едни огромни средства, 1 милион, 2 милиона за гей парад, не знам какви неща. И в същото време, хора като вас, които ако имат
минимална помощ те ще направят чудеса, а пък някак си дали от гордост не отиваме да ги искаме, дали пък за нас няма никое място там сред разпределението на тия средства, нали, които се опитваме. Казахте за тези бесарабските песни. Ние сме записали 4 бесарабски песни и сега се пеят в България. Половината ми приятели, като се съберат на семейни тържества и плачат на песента Богдан Калинка думаше, която записахме с Малвина Митева, бесарабска българка, под аранжимент на Иван Йосифов, композитора. Искам да ви кажа за акцента, споменахте. Значи, Малвина се стремеше да го изпее по литературен начин, както литературният си книжовния българския. И аз казвам, Малвина, не дей, изпей го така, както се пява, нали, у вас с бабата. Автентично, да. Защото в Бесарабия има много развита художествена самодейност. Там тяхната художествена самодейност, аз като ми бъдам ансамблите, тя граничи с нашите професионални. И тя има достатъчна подготовка. Казвам, изпея така, бе, служи го този сладкия акцент да го чуем, бе. То, това е подправката на тая манджа, нали, цялата. Така че, разбирам ви напълно и имам чувство, че съм бил там, а и хората, с които сте работили. Обаче ние трябва да кажем на тези, които сега за първи път чуват за книгата и за постановката, как могат да станат по-съпричастни? Да гледат постановката, откъде да намерят книгата? Кога да я гледат тази постановка? Ние ще се опитаме, значи, при всички случаи това представление да има по-дълъг живот, то да не е просто да свърши с премиерата и още няколко представления. Даже когато печатахме плакатите, художничката каза колко да поръчам, аз си казах, ми поръчай 300 броя. И тя малко се очуди. Вика да не ги използваме накрая за амбалаж. Викам, не, няма да ги използваме за амбалаж. Ние си поставим просто висока цел. Ние винаги така правим. И поне аз за себе си хората, които правят от нищо нещо като вас, вероятно сте си оставили графата, дата и час да се допише. Абсолютно. Започваме да работим. Още сме започнали. Най-интересното е, че вчера или кога ни се обадиха едно читалище от Добрич. И много искат да го видят, разбира се, за да се дигнем цялата постановка да отиваме до Добрич, ни трябва не само едно представление, но така или иначе сигурно ще стане. Опитвам се да направя сега едно и в Кюстендил, понеже е по-близко. Ще се опитаме в няколко насоки, освен турне тук, за да се запази и да се поддържа спектакъла. Лятото ще опитаме да направим и ще подадем и за участие в някои фестивали. Само ще спомена, че моя постановка отнесе преди 5 години, пак преди ковида, Златната камила, голямата награда на фестивала на името на Белко Кънев в Тополовград. И тъй като Тополовград... Прекрасен фестивал. Е едно чудесно място, имайки предвид не само Тополовград, селото, за което се говори в романа Факия, то все още съществува. Там е и Свиленград, там е и Любимец с едно страхотно читалище, там е и Хасково. Целият този район на Странджа ще направим едно турне. Просто сред хората, които са наследници. Нека да кажем на тези, които ще ни гледат, ако искат да инициират, да отидат в общината, в читалището и да успяват да ви поканят, как да се свържат с вас? Те трябва да се свържат с Родолюбец. Родолюбец има, тъй като ние сме още много млади, ние сме все още под шапката на Родолюбец и там ще си останем, тъй като разбира се, че трябва да се направят някои неща, които са свързани чисто с продажба на билети и такива неща, които се изискат. Нека да използваме тогава момента. Уважаеми зрители, ако искате да видите представлението във вашия град, пишете ми и на мен на лично съобщение. Аз като член на Дружество Родолюбец поемам ангажимента да предам нататъка, да направя връзка и така. Лично съобщение във Фейсбук, може да ми пишете с ваши координати и поемам ангажимента лично да предам нататъка и да направя контакт, ако искате да видите постановката и във вашия град. Най-малкото, което мога да направя. Също ще се опитаме, естествено, още нямаме дори банкова сметка, ще направим, защото всяка една стотинка, всеки един лев ще бъде от значение, за да може просто да поемем, тъй като до сега всички тези неща, всички нужди си ги плащахме ние. Това е... Знаете ли, вие казахте за ролята на държавата, за фондове и така нататък. Ние не сме се замислили за това, тъй като моята работа е била
да направя представление, което да не остави хората равнодушни, да ги развълнува, да им предложи една хубава история, една вълнуваща история, една драматична история. На мен ми да споделиха хора, че са плакали на вашата постановка. Да, няма да крия, че хората плакаха, но не само плакаха, след като плакаха, дълго аплодираха и се радваха, защото можеха да свободно да изразят чувствата си и да излеят това, което им е направило впечатление и което им е харесало. Много хора могат да разсмеят тълпата. Малко хора могат да разплачат. Така че, очевидно сте си свършили добре работата, но за съжаление, ето, вчера снимах един човек в едно дупнишко село, който гради един духовен център с паракли, с неделно училище, където децата да се учат на християнската вяра. И го питам как си помага и дали общината или държавата имат отношение. Той каза, аз не искам да се унижавам. Да търси помощ, да се унижавам. Ами, за голямо съжаление е така, пак ви казвам, би трябвало, има хора в министерства, в разни държавни учреждения, които за това получават заплати, да издирват такива неща, да създават такива проекти, но в край на краищата, ако аз седна и чакам, или Родолюбец също е организация, която е абсолютно на самоиздръжка. Даже сега от първите... Аз се казах, че съм член и знам 30 години тия хора как се боят, наистина. За да можем да преиздадеме още веднъж, защото първите бройки бяха благодарение на издателската къща, но сега вече ние трябва да плащаме за преиздаване на романа. Така че ние ще намериме пари. Парите не са чак толкова... голяма пречка. Важното е да има хора, важното е да има хора с сърце, с талант и с желание да... В Канада по друг начин ли стоят нещата? Там държавата има ли отношение към инициативи като вашата? Вижте, Канада е много социална държава. Тя раздава пари и за култура включително. Само ще ви кажа един факт, преди да дойдеме юни месец, бях на едно представление на детска опера. Не мога да ви опиша какво качество с пари от държавата, а в същото време в Канада няма висше учебно заведение за пеене. Те нямат консерватория. Но те всичките, нито театрална, нито те са го свели на ниво колежи. Тоест, всяко едно дете трябва да опита от чудесата на изкуството. Трябва още в малка възраст да опита да свири на някакъв инструмент, в малка възраст да се качи на сцена, да види какво е, да имат чудесно оборудвани студия децата в училище, за да могат, защото визуалните изкуства, знаете какво е мястото им и колко ще продължава мястото им в живота, особено на младите поколения, така че те за това са помислили. И дават пари. Въпросът е доколко ние в България ще можем да го направим и не само в България, а хората, които се наричаме българи. Ето, аз вече редовно се връщам и това няма да е първия ми проект, за да правя тук, именно в България, да правим такива неща. Тук така ме провокирате за следващия въпрос, който ми хрумна в движение да ви задам. Обаче в една минута, сложна задача да ми отговорите, времето ни притисна. Какво би ви върнало да работите в България? И изобщо вас, а пък и други хора, които познавате. Какво трябва да се случи тук, за да се върнете? Ми то ме връща, вижте. Не искам да го обвързам с големи приказки за кой знае какви промени и така нататък. Българите, пак ви казах, докато като българите Бесарабия или ние преселниците, емигранти, защото ние също сме преселници, пазиме и съхраняваме оная база, за която говорихме, ония корени, които си ги носиме навсякъде с нас, защото те са вътре с нас, ще има българско, ще има България. Защото напоследък си мисля, че она искрица, която е запалена там, в Странджа, в онея години, след това е минала през Перущица, Батак и Копривщица, нашата национална революция, за да мине през Голготата на Довръх Вола, да мине през Радецки и пътя на безсмъртието, на Ботев, на Левски,
на Волов, на всички тия хора. Е тръгнало от Странджа, тръгнало от Вълко Бимбелов, който е, има една истинно пиеса, съществуваш герой. Има една пиеса на Бърнар Шоу, която сега ще бъде поставена. Чухте ли нещо за нея? Да, аз четох доста за тая пиеса, чух за нея. Има прекрасен фестивал на името на, на Шоу в Ниагара он да Лейк, където той надали е знал, че има такова градче. Но това говори много за местната власт. Това е едно малко гранче до Ниагара, където хората правят такъв фестивал, има бюст на него. Местната власт, никой не ги дотира, не чакат от министерства, не чакат от такива неща. Ще подели повече. На финала да пожелаете нещо на нашите зрители? Ами ще им пожелая да са много, много здрави, да, да мислят, да мислят повече, да четат хубава литература, да гледат хубави филми, български филми да гледат, да слушат българска музика, да играят български танци, но да не престават да мислят, защото само тогава ще могат действително да запазят най-ценното и най-хубавото от това, което ни прави и ще ни запази като българи. Благодаря ви за това гостуване, уважаеми зрители. Режисьорът Владо Диков, който постави една пиеса по книгата Преселници, книга, която сравняват с Подигото. Обърнете внимание, търсете и я гледайте. Скъпи приятели, искам да се обърна към всички вас с едно вълнение и трепет, защото никой българин не може да остане равнодушен на това, което виждате в момента на екрана. На 7.11 тази година в Народен театър Иван Вазов, град София, ще бъде поставена пиеса по Бърнар Шоу. Тази пиеса изкарва хората от България, достойните хора, които се биха в отечествената си война, за да защитат България от вероломното сръбско нападение в гръб, непредизвикано от нищо. Хората, които оставиха белите си кости по полетата на Сливница и Драгоман, които с героизма си показаха на цяла Европа как трябва да се мере за рот и родина. Ето с тези хора Бърнар Шоу на времето се подиграл и написал, че българите са нация, която не се къпят, която нямат книги и така нататък. Затова ние сега с недоумение се отнасяме към това, защо режисьорът с сръбски корени Джон Малкович пристига сега в България. Зле ли беше посрещнат предния път, когато обявиха, че хонорарът му е 200 000 евро и затова билетите струваха по 400, по 500 лева, а българите напълниха залите? Зле ли се отнесохме към него? Обидихме ли го с нещо, че той сега идва да постави тази пиеса, в която да ни каже, че ние сме отрепките на Балканите, на Европа, които не се къпят и не четат книги? Ние това нещо не можем да го допуснем. Странни са въпросите, които се повдигат в нас. Защо сега тази постановка струва 20 лева входа с нея, а предишния път, когато не се засягаше националното ни достоинство, постановките с пълните зали бяха по 400-500 лева? Защо Народният театър Иван Вазов дава подслон на тази постановка, която ни усмива и ни оклеветява? Защо българските актьори ще играят доброволно в тази постановка и Министерство на културата каква роля има и поема ли финансови ангажименти към въпросната постановка? Ние ще търсим отговори на всички тези въпроси, но искам да ги търсим заедно. Затова елате с нас пред Народен театър Иван Вазов на 7 ноември в 17.30 да излезнем и да покажем нашата позиция, за да кажем българите не са това, което Малкович ни обяснява и не са това, което Бърнар Шоу, вероятно добре подплатено сръбското правителство, за да си изчистят имиджа за вероломното нападение срещу България, прави тази пиеса, която уж е против милитаризма. Нека бъдем заедно там, нека покажем позицията си. Аз, Ивайло Шовски, лично ви очаквам, защото не можем да останем безучастни и ще дадем интелигентен и навременен отговор на тази провокация, която цели за пореден път да разедини обществото ни, да ни насъди комплекси за малоценност, да ни раздели и да ни вкара в полемики, които да отвличат вниманието на всички нас от важните неща в България. Така че, още веднъж,
На 7 ноември в 17.30 очаквам ви пред Народния театър Иван Вазов, за да покажем, че ние българите не сме това, а сме нещо по-различно. Благодаря ви. Вие гледахте План за Отечеството.